един котарак на име Фигаро. И едно кученце, на което му казвали Боби. Бау! Била студена зимна вечер. Навън бушувала виелица. Дядо Мартин работил в своята малка работилничка. Кърпил обувките на един човек, който не можел да му заплати. Такива били обикновено неговите клиенти. Той имал жалостиво сърце и не можел да ги изпрати, без да зашие или залепи скъсаните им обувки. За миг той се спрял, станал и отишъл до прозореца. Погледнал навън и си казал: Я каква виелица бушува навън, Фигаро. В една такава мразовита нощ се е родил Спасителят, всемогъщият Бог е слязал на земята заради нас, грешните човеци. Баба, защо е дошъл? Защото ни обича Бог толкова много. Възлюби хората, че оставил своето небесно царство и се е родил като малко бебе. Живява е праведен живот, но умрял на кръста, за да заплати цената за нашите грехове. Тази нощ всички празнуваме раждането на Спасителя. Баба, Бог ни обича! Бог ни обича. После дядо Мартин отишъл до библиотечката си и взел старата Библия. Отворил я и прочел разказа за Христовото рождение. Бил много развълнуван. Там пишел за мъдреците, които донесли дарове на детето Исус. И ето звездата, която бяха видели на изток, вървеше сред тях, докато дойде и спря на мястото, където беше детето. Като видяха звездата, зарадваха се много. И като влязаха в къщата, видяха ни и, отваряйки съкровищата си, поднесаха му дарове злато, ливан и смирно. Колко хубаво щеше да бъде, ако Христос се раждаше през тази нощ. Как бих отишъл да му се поклоня? Какво ли бих могъл да му подаря? Старият обущар станал, свалил от полицата малките тобуща, изтръскал ги от прахта, дигнал ги и ги огледал от всички страни. И си казва: Това е, което щях да му подаря. Това са най-хубавото ми произведение. Но какво говоря? Нима Спасителят има нужда от моя беден дар. Тези малки обувки. След това старецът се разположи удобно на стола и неусетно задрямал. В съня си той чул тих глас: Мартине, ти пожела да ме видиш, ще те гостувам тази вечер. Дядо Мартин внезапно се събудил. Озърнал се оплашено и си казал: Я. Какво беше това? Чий беше този глас? Дали наистина ще стане това, което чух? Я бързо да се приготвя и да сложа всичко в ред. Той запалил огъня, сложил кана с мляко да се топли. Погледнал в долапа, там имало само едно парченце хляб. Това било всичко, което имал за ядене. Чиства да бъде готов, за да посрещне своя гост. След като приготвил и седнал, продължил своята работа. По едно време се похлопал на вратата. Обущарът станал и отворил. На прага стояла една бедна старица. Добре ми, бащарю, може ли да вляза да се погрее на печката, защото премръзна? Тя била толкова слаба, че сърцето му се смилило за нея и той я приел. Да, заповядай, влез, стопли се до огъня. Благодаря ти. Седни по-близо до печката и се стопли. Вземи тази чаша топло млекце и спи го, за да се позгрееш. Хубаво е тук. И не само поради печката, но и поради твоето добро сърце. Аз трябва да тръгвам, че работа ме чака вкъщи. Старицата бавно тръгнала в студената нощ. Бущарят я проследил с поглед, докато тя се скрила от Боби! Бал! Видя ли тази бедна жена? Струва ми се, че сякаш изчезна докато вървеше, но това е сигурно, защото съм вече много стар. Я да се захващам за работа, нали, Фигаро? Но внезапно пак се почукал на вратата. Кой е? Обащарят отворил вратата. Там стоял човек, който се личал, че идва много отдалеч. Дядо
Сигурно си сгладнял. Ела, похъпни. Благодаря ти, обощарю. Аз трябва да тръгвам, че дълъг път ме чака. Почакай де, ще позасиля огъня. Бедният старец станал да сложи няколко съчки в огъня, но като се обърнал, човекът беше вече се тръгнал. Странно, как бързо излязъл, или аз съм станал много бавен. Тък му затворил и пак се похлопал. Я да видим сега кой е. Това може да е нашият гост. Я нека бързо да отвори. Този път на вратата стояло малко момиченце с боси крачета. Може ли да вляза и да се постопля на печката, дядо? Ама разбира се, че може, момиченцето ми. Влез. А къде са майка ти и баща ти? Нямам си мама и тате. Аз съм сираче. А къде са ти обувките? Защо си босо? Аз нямам обувки. Я виж как са ти връзнали крачетата и как са се подули от студ. Почакай, ще видя какво мога да направя за теб. Тук имам едни малки обувки. Бях ги приготвил за други, но той за съжаление не дойде. Те се оказаха тъкмо по мярка на малките ти крачета. Не мога да ги взема, дядо, защото нямам с какво да ти заплача. Вземи ги, аз ти ги подарявам. Какви хубави обувки си имам. И така щастливо детето излязло. Също така неочаквано изчезнало както и старицата и странника. Отново минал час. Дядо Мартин работил с очакване, но дългоочаквания гост го нямаше. Изглежда е било само сън. Аз очаквах Божият син действително да дойде. Старецът се опуснал на стола, за да помещай. Я станало чудо. В малката стаичка влезли старицата, странникът и сирачето. Те му казали един по един. Защото Добре ми, обощарю, помниш ли ме? Човече, аз днес бях по вас. Дядо, това съм аз. Да, помня ви. Тогава малкото момиченце посочила с розовото си пръстче мястото в отворената Библия, където Защото гладняхте ме нахраните, ожадняхте ме напоихте, странни бяхте ме прибрахте. Истина ви казвам, понеже сте го сторили на един от тия най-скромни мои братя, на мене сте го сторили. Ако ти желаеш да подариш нещо на Спасителя, най-добрият подарък е твоето сърце. Не остави в него да бушува златата виелица на омразата и завистта, да го бледени бурята на злобата и неверието. Довери се на Исус, постави сърцето си в топлите ръце на Спасителя и Той ще го приеме в дланите си. Предай му своето каменно сърце и Той ще ти даде ново сърце, меко, чувствително и обичащо. Той ще постави него много и ти ще се родиш и ще бъдеш много създание. Честито Рождество!